Здравейте на всички, добре дошли пак в Паранормално с мен. Днес намерих един скелет, който е пират. Здравейте на всички, аз съм пират. И ще задам няколко въпроса, да ги чуем. Защо си пират? Еми, аз не исках съм пират, всъщност аз исках съм пожарникар, ама съм кости и затова станах скелет. А хората правят ли шегите с скелета? Да. Даже доста хора ме бъркат, като такъв скелет за Хелуин или там пък за училище. Ужасен скелет. Еми, добре, това е събран. Аз се тръгам. Вау.